Знам, че е трудно да повярвате на това, което ви казвам, и не ви виня за това. Били сте лъгани твърде дълго и тяхната лъжа се е превърнала в ваша истина. Това е технологията, която е била използвана за първото кацане на Луната през 1969 година. Това е технологията, с която разполагат днес, но все още не могат да отидат. Ето я и истината. Никой никога не е стъпвал на Луната. Всички кадри са били фалшифицирани. Веднъж започната лъжата трябва да продължи. И както са фалшифицирали всичко преди, го правят и сега. Ето какво наистина се крие в зона 51. Международната космическа станция, която всички вярвате, че е в космоса, всъщност се намира на дъното на огромен басейн. Ако се загледате в края на басейна, ще видите и Земята. Всички снимки на НАСА за Земята, космоса и планетите са фотошоп.